И за фенкова, къде се събирате, в кои градове има така по-сериозна организация, да могат хората ви намерят? Ами събираме се основно в Троянците, което е на Шипка, въпреки че сме ходили и в Гюлето, ходили сме, Гюлето. И в Халбите сме ходили. Сега днес ще отидем в един новосформирано заведение срещу БНТ. Като цяло около центъра, в Арфата и в тези английските клубове. Имате си сайт, във вашия сайт или как в сайта? LeedsUnitedBulgaria.bg е сайта. Там може да се намери информация за вас. Да, там има всяка информация. Има супер много качени неща за отбора, за играчите, за фенкуба, за историята има. Имаме и група във Facebook и като цяло миналата седмица си ги направихме едно събрание национално по повод 100 годишнината от славата на клуба в Търново, което беше много добре като събитие, защото се видяхме с някои хора за първи път. Дойдоха от Стара Загора, от Айтос, от Добрич. Имаше хора, които не дойдоха заради ангажименти от Варна и от други градове. Но такива срещи обединяват феновете. Да, да, да. Трябва да се срещаме колко се може по-често, нали? Сега за Коледа също ще си направим някакво събиране, като парти за матча на 21-ви с Фулан. И така, общо взето. Пожелавам успех на фен клуба, чакам Лиз във Висшата лига, да. И дано някой ден пуснете Марсело Биелса да стане треньор и на друг отбор. Той си подготви неговия помощник за наследник. Да. Успех, Пламен. Мерси.